The Voice на живо от Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour. Ето ни отново, сега ще разберем Торино и Пашата как се чувстват и дали са готови за до вечера. Здравейте, момчета! Здравейте. Как сте? На мен също. Сред толкова много фенове, как е настроението? Повече от перфектно. Готови ли сте за до вечера? Аз се чувствам много добре, между другото. Супер екстремно и разумно и в ограничение пътуване направихме до Севлиево. В крайна сметка успяхме да стигнем на време и за нас е много голяма чест и голямо удоволствие, че за първи път сме заедно с Coca-Cola и The Voice Happy Energy Tour 23 в град Севлиево. Нямаме търпение общо взето да почне концерта и да си избухнем. Добре, аз ви оставям в компанията на феновете и ви пожелавам приятна фен среща. The Voice на живо от Coca-Cola The Voice Happy Energy Tour.